имена. Противоположни на пръв поглед, но все пак свързани помежду си. От една страна има пожелателни имена, с които родителите са се стремили да осигуряват на децата си отлични качества и дълъг живот. Например, имена с пожелания за красота. Красимир. Красимира за вечна младост. Младен за добър характер. Добри Радослав. Веселина. Райна. Милена. Любомир. От друга страна има и защитни имена. Тяхната роля била да предпазват новородено, тъй като предците не вярвали, че детето е най-уязвимо от демонични същества и вредни. Иде па. Смятало се, че... После си във Фейсбук, да знаеш. Знае. Учи се, чете. 8 клас. Бре! Аз съм същия, дявол. Името дава власт на злите сили върху детето. Затова се стремели да кръщаването никой не научава истинското име на детето и понякога го наричали стоиме.